такова. Исус гледаше от небесния балкон, един ден клатеше глава за всички грешни неща, които правят хората долу на земята. О, деца, не е това, което очаквах, когато създавах света. Чувствам се толкова далеч, а децата ми са там долу. Защото е трудно да обичаш някого, когато не харесваш нещата, които прави. Мисля, че е време. Време за какво, Боже? Време е да се намеся. Да повикаме армията, Боже. Аз ще го проскося. Не сега армията. Може би имаме нужда само от един човек. Един човек? Но Боже, това ще бъде много изконно, ако спратим само един човек. Той трябва да е много могъщ и силен, за да дойма тонове хора. Той не трябва да бъде могъщ и силен, а ще отиде като новородено бебе. Новородено бебе? Боже, тази планета долу е опасна. Новороденото бебе е малко и слабо. То трябва да се роди при хора, които трябва да го пазят и закрилят. Например, като могъщ владител или цар. Аз всъщност си мислех да го изпратя при селско момиче с красиво сърце. Селско момиче? Боже, виждам, че всичко ще бъде неочаквано с новороденото бебе. Но що за бебе ще бъде? Ще им изпратя принца на небето и рая. Принца на рая? Нашия принц? Твоя син? Но Боже, това ще бъде много рисковано. Това ще бъде много рисковано. Да изпратиме принца на рая като новородено бебе, а не като цар. Поне не трябва да се роди в къща. Той трябва да се роди в палат. Права си. Няма да се роди в къща, ще се роди в обор. О, Боже, ами ако някой забележи и се опита да му навреди? Още забележат, пращам армията си. Армията не сега. Всеки, който го търси, ще го намери. И мисията му ще бъде да доведе до мен повече хора, без значение от това колко грешни неща са направили. И когато той свърши, нищо няма да може да ги отдели от любовта ми. Да изпратим ли улика за хората като звезда? Улика, звездите, може. Дори ще направим една по-голяма, която да сочи право към него. А може ли да пеем за него да го приветстваме? Може. Може ли да пеем? Може да пеете. Но не пред целия свят. Ще го приветствате на овчарите. Никой няма да го очаква. Но Господи, не може ли да изпратим някой друг? Защо точно него? Очите ми са твърде чисти, за да гледам греха. Само той ще се справи. Ето ме, татко, изплати мен.